Диана. Хора, внимавай да се стане. Четири, 8, нашата 4, 9 е блазет. Нашата е блазет. 4, 8 е на страна. Сега. Тук ли бяхме ни? Ей тук. То си е хубава. 4, 4, 3 другата. 4, 4, 3. Тъс и тъс. Те не са давали. Тя нали на някакъв. Не. Чай са. Тъс е 4, 4, 9. Чай са. 4, 4, 9 е нашата. После. На сестра ти. В края ще у нас. Там бяха порни. Тъс е И една другата се дали, ма тя виж малко. 4, 4, 3. Ма тя ми тъс ще я дадат.